أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Разказвам събития, които са се случили през битката при Охуд. Относно смелостта на Хазрат Али разияланху. В различни събития се предава предания, които са свързани с Хазрат Али разияланху, когато Ибн Кума уби Хазрат Мусаб. Той започнал да разпространява слух, че светият пророк салалаху алейхи васелам е бил убит мъченически. Когато Хазрат Мусаб разияланху бил убит мъченически, светият пророк салалаху алейхи васелам дал знамето на Хазрат Али разияланху и един след друг Хазрат Али разияланху убил врага в онези врагове, които са носили тяхното знаме, и останалите. Когато ангелът Гавраил казал на светия пророк салалаху алейхи васелам, че Хазрат Али разияланху е достоен за състрадание, светият пророк салалаху алейхи васелам отговори, казвайки на Хазрат Али разияланху, че Али е като мен и аз съм като Али, на което ангелът казал, аз съм между вас двамата. Записано е, че по време на битката при Охуд, Хазрат Али разияланху е претърпял 16 рани при завръщането си от Охуд. И при завръщането си от Охуд, Хазрат Али разияланху спомена, че неговият меч е свършил много добра работа в тази битка. Светият пророк салалаху алейхи васелам чул това
и спомена, че мечът на Хазрат Али не е единственият меч, който е свършил усилено работа в тази битка. И след това продължил да споменава и някои други сподвижници, като Хазрат Абу Талха Ансари, разелянху, много от сподвижниците в тази битка, те защитавали Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам със собствения си живот. Хазрат Мирза Башир Ахмад разелянху е написал следното относно Хазрат Абу Талха Ансари разелянху, че по време на този дъжд от стрели, които се изстрелваха, Абу Талха Ансари разелянху счупил 3 лъка, застанал здраво и покрил тялото на светия пророк салалаху алейхи васелам с собствения си щит. Хазрат Абу Талха Ансари казал, кълна се в моите родители, о пророка на Аллах, не вдигайте глава нагоре, когато минавате. Така той го пазил на светия пророк салалаху алейхи васелам. Споменава се и за Хазрат Талха бин Убейдулла разелянху, който спирал стрелите да достигнат до светия пророк салалаху алейхи васелам с своята ръка. Той беше сред сподвижниците, които непоколебимо останаха на страната на светия пророк салалаху алейхи васелам в деня на Ухуд. Той поставяше ръката си пред светия пророк салалаху алейхи васелам, за да спре стрелите, идващи към него. Записано е, че той е загубил толкова много кръв, че е изпаднал в безсъзнание и когато е дошъл на себе си, първото нещо, което беше попитал, дали светия пророк салалаху алейхи васелам е добре. Стрелите се изстрелваха една след друга и ударила ръката на Хазрат Талха. Независимо от броя на стрелите, ръката на Хазрат Талха не е трепнала. В крайна сметка, поради множеството наранявания, които претърпял, ръката на Хазрат Талха разелянху се е парализирала и по-късно
Веднъж някой се подиграл на Хазрат Талха Разилянху, че има ръка, която не функционира. След това друг сподвижник отговорил, казвайки, че колко благословена е ръката на Хазрат Талха Разилянху, тъй като тя спря да работи само защото защитаваше светия пророк салалаху алейхи веселам. Веднъж дъщерята на Хазрат Талха разказвала, че когато се е прибрал Хазрат Талха, неговото тяло беше много наранено, както от глезените, така до ръцете, до гърдите, и нямало място, което не е наранено, и толкова много стрели имаше по тялото му, които се били втренчили, че те бяха трудно за изваждане от самото тяло. Веднъж някой попитал Хазрат Талха Разилянху дали е чувствал болка. Хазрат Талха Разилянху отговорил, че наистина е почувствал силна болка и дори му се е приискал да извика, но се е страхувал, че ако извика, ръката му ще се разклати и тогава няма да може да защити светия пророк салалаху алейхи васелам. Великите подвизи на Хазрат Саад бин Аби Вакас Разилянху се разказва, че Хазрат Саад бин Аби Вакас Разилянху също е бил сред непоколебимите сподвижници, които са показали голяма храброст и лоялност. Хазрат Саад Разилянху беше пред светия пророк салалаху алейхи васелам, изстрелвайки стрели. Преди да изстреля всяка от тях, той се молеше тя да оцели целта си. Светия пророк салалаху алейхи васелам също се молил на Аллах да направи целта на Хазрат Саад точна. Когато на Хазрат Саад свършили стрелите, светият пророк му дал една от своите и записано е, че в този ден Хазрат Саад е изстрелял 1000 стрели. Хазрат Саад бин Аби Вакас е бил от онези ансари, които са доказали достоинство, чест и лоялност. Когато видял враговете, Хазрат Саад Аби Вакас, той казал, че групата врагове, които ги видял, си казал, че аз ще се боря с тях сам, с всичките, но след като видял едно
едно лице с червеникави бузи. Тогава той видял светия пророк, салалаху алейхи васелам, и така той изтичал да опази светия пророк, салалаху алейхи васелам. Хазрат Саад се молил да оцели враговете, но в същото време и Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам се молил със следните думи, като казал, че о Аллах, приеми молитвите на Хазрат Саад и направи така, че неговите стрели да бъдат изстрелвани към враговете. Когато Хазрат Саад стрелял, светият пророк салалаху алейхи васелам отговарял със следните думи, че о Аллах, направи неговите цели точни, така че той да цели врага. Хазрат Саад бин Вакас е бил един от най-добрите стрелци. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиланху е написал, че светият пророк салалаху алейхи васелам давал стрели на самия Саад разиланху и продължил да обсипва врага със стрели, като стрела след стрела стрелял. И така в един случай светия пророк салалаху алейхи васелам се обърнал към Саад разиланху, казвайки: нека майка ми и баща ми бъдат принесени в жертва на теб. Продължавай да стреля с тези стрели, дори самия край на живота си. Стреляй, Саад. И така Саад си спомнял тези думи на светия пророк с голяма гордост и като другите останалите сподвижници разказвали, че ние досега не сме видяли, не сме чували светия пророк салалаху алейхи васелам толкова да се моли за някой човек, който това е бил Хазрат Саад бин Вакас, който светия пророк се е молил толкова много за него, че е така той да успее в тази битка. Хазрат Абу Дуджана разиланху има събития и разкази за техните жертвоприношения, които са направени от тях. Той е бил като щит за светия пророк салалаху алейхи васелам. Той е стоял с лице към светия пророк салалаху алейхи васелам и спираше с гърба си всички стрели, които идваха по пътя им. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиланху е написал, че много дълго време Абу Дуджана разиланху закриля от тялото на светия пророк салалаху алейхи васелам със своето собствено и така поемал всяка една стрела с гърба си.
отнасяше всяка стрела като камък към собственото си тяло. Това беше до такава степен, че тялото му беше силно пронизано от стрели, но той дори не въздъхна, за да не би тялото му да трепне и светия пророк салалаху алейхи ва салям да стане дори леко изложен на опасност на една стрела. Споменава се и за Хазрат Уме Амара, която е била доста храбра и силна. Цялото име е Уме Амара Мазиния. Тя е била съпруга на Хазрат Заид бин Асим. Аз бях взела един съд с вода, за да давам на войниците, на мюсюлманите, които искат да пият вода, но изведнъж видях, че сподвижниците са се разпръснали на тук, на там. Изведнъж враговете оградиха от четирите страни светия пророк салалаху алейхи ва салям и аз застанах с един меч да защитавам светия пророк. От една страна се биех с меч, а от друга страна стрелях с лък и бях така ранена, отсреща враговете. Враговете казвали, че във всяка цена днес Мухаммад трябва да умре. Затова вашата цел трябва да бъде той. Но се разказва, че тази жена е била нито същит с една сабия, а от друга страна с стрели, защитава светия пророк, докато врага на Аллах е бил с двоен щит срещу нея. Светия пророк, като виждал това, казал, че о Аллах, направи нейното място в рая и тя да ми бъде другар в рая. И тогава Хазрат Амара казал, че тогава се казвал, че след като чува тези думи, казал, че сега вече няма никакво значение за мен, дали ще остана жива или не. Тя защитавала светия пророк салалаху алейхи ва салям от враговете.
Тя е била една силна жена, която се споменава жена спътница, която показва удивителна храброст в битката при Ухуд. Тя даваше вода на ранените по време на битката. Когато приливите на битката се обърнаха към светия пророк, беше заобиколен и така тя също започнала да се бие силно, отблъскайки враговете от него с помощта на нейните ръце. Тя също претърпяла дълбока рана в рамото си по време на битката. И светия пророк казал, че всеки път, когато погледнал към нея, надясно и наляво по време на битката, тя е виждал Хазрат Умме Амара. Той е виждал Хазрат Умме Амара как се бие храбро, само и само да защити светия пророк салалаху алейхи селам. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиланху е написал, че имаше една мюсюлманка на име Умме Амара, която си поправи път до светия пророк. По това време Абдулла бин Кума напредваше, за да удари светия пророк салалаху алейхи селам. И тази жена веднага се придвижи напред и поемала ударите върху себе си и след това стиснала здраво меча си, прицели се и отвърнала с собствения си удар. Той обаче беше мъж, облечен в двойна броня, а това беше по-слаба жена. Поради тази причина нейният удар не успя да проникне в целта и Ибн Кума смело се прониза право през мюсюлманските редици и точно преди сподвижниците да успеят да го спрат, достигна в непосредствена близост до светия пророк салалаху алейхи васелам. Веднага, щом стигнал до там, той ударил благословеното лице на светия пророк салалаху алейхи васелам с такава сила и толкова безмилостно, че сърцата на сподвижниците трепереха от страх, но смелият Талха разиланху се втурнал напред и поел удара с голата си ръка, но мечът на Ибн Кума отрязала ръката му и падна върху светия пророк салалаху алейхи селам. С Божията милост светия пророк не беше получил рана в тялото, защото и той беше облечен с броня и силата на удара също беше по-лека. Поради смелата постъпка на Талха разиланху и поради този шок светия пророк се завъртял и паднал на земята. Ибн Кума издигнал друг глас на радост, казвайки: аз убих Мухаммад салалаху алейхи васелам. При удара на светия пророк салалаху алейхи васелам, Ибн Кума паднал назад и извикайки с радост в собствената си фантазия, помислил, че е убил светия пророк салалаху алейхи васелам и въпреки това, веднага щом светия пророк салалаху алейхи васелам паднал на земята, Хазрат Али разиланху и Талха разиланху го вдигнали. Когато мюсюлманите бяха уверени, че светия пророк салалаху алейхи васелам е жив и е в безопасност, избледнелите им лица грейнаха от радост и сега бавно и постепенно разгарът на битката започнал да намалява, отчасти поради причината, че неверниците се бяха отпуснали до някъде във вярата.
че Мухаммад салалаху алейхи васелам, пратеника на Аллах, е бил убит мъченически. Следователно, те отклониха вниманието си от битката и започнаха да се грижат за своите мъртви подвижници, докато други започнаха да осакатяват телата на мюсюлманските мъченици, на мюсюлманите, а от друга страна повечето от мюсюлманите също се бяха разпръснали. Мюсюлманите извикали на глас, че не имаме Аллах, който ни е помощник, но вие нямате помощник. Абу Суфиян се обърнал към мюсюлманите с въпроса дали светия пророк салалаху алейхи васелам е все още жив, но светия пророк салалаху алейхи васелам инструктирал сподвижниците да запазят мълчание и след това, когато Абу Суфиян започнал да хвали идолите, светият пророк салалаху алейхи васелам казал на сподвижниците да говорят и да прославят Аллах. Хазрат Мирза Башир Ахмад разиланху е написал, че докато мюсюлманите бяха заети да се грижат за ранените си братя, на бойното поле Курайшите от Мека най-безмилостно осакатяваха телата на убитите мюсюлмани, мъченици. Този дивашки обичай бе изпълнен с цялото си варварство и кръвожадните зверове от Мека направиха каквото сърцата им пожелаха с телата на мюсюлманите, с мъчениците. Жените от Курайш отрязаха носовете и ушите на мюсюлманите и ги носеха като гирлянди на своите вратове. Хинд, съпругата на Абу Суфиян, изрязвайки черния дроб на Хазрат Хамза, разилянху, и го сдъвкала. Следователно, по думите на сър Уилям, на убитите бяха извършени много варварски осакатявания, т.е. той е написал, че мюсюлманите, които бяха убити, към тях е извършено много варварско осакатяване към техните тела. Лидерите на Мека търсили дълго и упорито тялото на светия пророк салалаху алейхи васелам на бойното поле и очите им нетърпеливо копнели да станат свидетели на тази гледка, но това, което не било намерено, не можело да бъде намерено. Когато Абу Суфиян изгубил надежда в това търсене, той взел няколко от своите последователи и продължил към планинския проход, където мюсюлманите се били събрали, и застанал до него и извикал: о мюсюлмани, Мухаммад салалаху алейхи васелам сред вас ли е? Светият пророк салалаху алейхи васелам забранил на всеки да не отговаря по този начин.
Сподвижниците останали мълчаливи. След това той попитал за Абу Бакър разиланху и Умар разиланху, но дори и при това съответствие с наставлението на светия пророк, салалаху алейхи васелам, никой не е отговорил. След това с най-арогантен тон той извикал с висок глас: всички тези хора са убити, защото ако бяха живи, щяха да отговорят. При това Хазрат Умар разиланху не можа да се издържи и неудържимо каза: о, враг на Аллах, лъжеш, всички сме живи и Аллах ще те опозори от нашите ръце. След като разпознал гласа на Хазрат Умар разиланху, Абу Суфиян казал: кажи истината, Умар, жив ли е Мухаммад салалаху алейхи васелам? Наистина, казал Хазрат Умар разиланху, с Божията милост той живее и се вслушва във всяка ваша дума. Със сравнително тих глас Абу Суфиян казал: тогава Ибн Кума е излъгал, защото те смятам за по-искрен от него. След това Абу Суфиян възкликнал: о, Хубъл, възвишен с твоето име. Указание на светия пророк, салалаху алейхи васелам. Сподвижниците запазили мълчание, защото светия пророк им бил казал, но светият пророк наредил мълчание за собственото му име, а не и когато се провъзгласява от друг Бог, освен Аллах. Им казал, че сега защо не отговаряте, а мълчите, казал светия пророк. И така сподвижниците подали с глас: о, пратенико на Аллах, как да отговорим? Светият пророк, салалаху алейхи васелам, казал: прогласете величието на Аллах, че Аллах е най-велик и принадлежат само на Аллах цялото величие. Абу Суфиян отговорил: ние имаме Уза, но вие нямате Уза. Светият пророк инструктирал сподвижниците да кажат: имаме Аллах, който е наш помощник, но вие нямате помощник. И след това Абу Суфиян казал: битката е като един съд, който понякога се издига и понякога пада. Считайте този ден за отплата за Бадър. Ще намерите такива тела на бойното поле, които са били усъкатени. Не съм поръчал това на когото разбрах. Затова това действие на моите хора също не ми беше неприятно. Следващата година ще се срещнем отново в Бадър в същите дни. Според инструкциите на светия пророк, салалаху алейхи васелам, един сподвижник отговорил: много добре, тогава ще се срещнем отново. След като казал това, Абу Суфиян се е спуснал с последователите си и бързо след това армията на Курейшите пое по пътя към Мека. Странно е да се отбележи, че в този случай, въпреки че Курейшите са постигнали победа срещу мюсюлманите и по отношение на техните очевидни средства, ако са искали, те биха могли допълнително да се възползват от тази възможност. Да не говорим, възможността да атакуват Медина беше отворена за тях във всеки случай, но въпреки това силата на Аллах беше такава, че въпреки тази победа в сърцата си Курейшите
бяха поразени от страхопочитание, изчитайки победата, постигната в полето на Охот, за достатъчно. Те сметнаха, че е мъдро да побързат към Мека, въпреки всичко това, като допълнителна предпазна мярка, светия пророк салалаху алейхи ва салям незабавно изпратил група от 70 сподвижници, която също включва Хазрат Абу Бакър и Хазрат Зубейр разиланху в преследване на армията на Курейш. Това е разказът, който е разказван в Бухари. Начинът, по който повечето историци описват разказа, е, че светия пророк салалаху алейхи ва салям изпраща Хазрат Али разиланху или в светлината на различни предания Саад бин Аби Вакас разиланху по стъпките на курейшите и го инструктира да донесе новини за това дали армията на курейшите възнамерявала да атакува Медина. Светия пророк салалаху алейхи ва салям продължил да му казва, че ако курейшите са яхнали своите камили и водят конете си невъзседнали, тогава те трябва да са сигурни, че се връщат в Мека и не възнамеряват да атакуват Медина. Но ако бяха качени, седнали на своите коне, тогава щяха да знаят, че намерението им не е добро. И светия пророк салалаху алейхи ва салям строго го инструктирал, че ако армията на курейшите се насочва към Медина, той трябва да бъде информиран незабавно и в състояние на голяма страст. Той казал, по това време, ако курейшите нападнат Медина, ние ще се сбием с тях и ще им дадем да опитат сами. Така мъжете, изпратени от светия пророк, отидоха и бързо се върнаха с добрата новина, че армията на курейшите се придвижва към Мека. Ще продължа да разказвам събития в бъдеще от битката при Охот. Сега искам отново да насоча вниманието ви към молитви за общото състояние на палестинците в света. Има някои новини, че се полагат усилия за прекратяване на битката в Газа и може би израелското правителство може да се съгласи с това. Въпреки това, шансовете за избухване на война на границата на Ливан изглежда нарастват, което би засегнало палестинците на западния бряг. В западните правителства няма и следа от справедливост. Сега западните писатели открито заявяват, че несправедливостите са преминали всякакви граници. Президентът на САЩ разпалва тази война само за да подобри собствения си живот, тъй като това увеличава доходите им чрез търговията с оръжие. Сега техните собствени анализатори казват, че САЩ се опитва да разширява тази война и подобряват собствената си икономика. Те не осъзнават, че не могат да избегнат гнева на Аллах чрез молитви и достигане до техните контакти. Ахмадите трябва да се молят. Наскоро се появи новина, че в САЩ и Великобритания са спрели финансирането на агенцията на ООН, която оказва помощ. Те отказаха да го направят. Това не беше нищо друго, освен трик за налагане на ръката им. Призовавам всички ахмади да се молят, както и за Йемен. Един от нашите ахмади, който беше затворен, почина в плен поради липса на подходяща медицинска помощ. Трудно е да се получат подробности, но ви призовавам да се молим всички заедно. Ще водя покойната молитва след джума намаз. Молете се също за ахмадите в Пакистан,
Ахмедите винаги са ставали мишена за политическа изгода в Пакистан. Общността е изправена и пред заплахи от определени екстремистски фракции и всъщност Ахмедите са изправени пред двойна заплаха, където и да са. Нека светът осъзнае реалността, че без да се обърнем към всемогъщия Аллах няма друг път. Тяхното оцеляване е в признанието на Аллах и няма друг път, който е изпратен от Аллах. Нека Аллах позволи да го осъзнаят. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.